Здравей! Здрасти. Иска пита, къде е Мол? Мол? Мол. Мол, много далеч. Къде го? Няма го. Иска пита как стигне. Много трудно. Добре, как? Не знам. И аз не знам как, ама много трудно. Тука ли Мол някъде? Тука, там, тука? Ти какво правиш? Ще изхраниш махалата. Не храна махалата, а храна котите. Котиката? Мол аз къде да го намеря? Тя снима ли сега? Да, тя снима. Да запишем после да търсим Мола. Там видях една котка. Тя не разбира Да, тя не разбира български. Български, дали? Български. Те. Ние не сме от България. Откъде? От Русия? Не сте от Русия случайно? Тя е близо тук, някъде около Одеса, не? Да, зад Одеса. с десятката се ходи. Мол къде? Не го знам този мол. Те много са големи магазини, тук като влезеш вътре и направо така... Кажи поне как да стигна. въртни главата. Кажи как да стигна. Ще питам котката. Моне, кажи на какичката на моето момиче. Кажи как да стигне до мол. Мони! Що избяга? Защото много и крещиш, тя не е свикнала така. Тя не разбира италиански, тя на френски малко. Той аз не разбирам италиански. Аз разбирам русийски. Русийски. Не знам, сега какъв мол търсите? Do you know where the